Секунда. Моля. Секундантите, т.е. треньорите, които са зад децата, да се влезат в изискванията на водоетикета. Не крякайте, не сте на футболен матч. Няма да им помогнете на децата, като викате или път играят. Ще помогне това, с което сте работили през изминалите дни. За добрите победител Матео Логостик и играе Бургас. Състезание концентрира и ще играе срещу Съдия. Преминаваме до категория на 34. Мартин Николов играе Бургас, Никола Гълков и Хасборо. След тях да се подходи 30 метра голяма, Георги Радов и Петър Господинов Васия Стара Загора. Мартин Николов играе Бургас и Никол Хасборо. След тях да се подготвят 35 метра, Георги Радов и Петър Господинов Васия Стара Загора. За следващата среща, авиотопна програма от 7-та област, Кристиян Георгиев Владяна Георгиев, червен голос. Немчо, Кристиян Георгиев. Главата искам да въртите. Широ, инчи, сам, мазари, авазете и пол. Напред, шоме лире. Победител в срещата, Владимир Петров, Ново Силистра. За следващата среща да излизат Марио Копрев,